Искате ли детето ви да расте здраво, силно и защитено през всеки сезон? Желаете ли да подкрепите фокуса и паметта му, докато осигурявате всичко необходимо за интензивния му растеж? Представяме ви Kids Protect Plus, витамин D3 и червена боровинка от Grevia. Веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Иновативна формула, чиято основна цел е да стимулира имунитета и да повлияе благоприятно на умствената и физическата дееспособност. Чрез приема на добавката даряваме на детски организъм натурален имуностимулатор, който гарантира защита срещу остри вирусни състояния, мускулни болки и безпроблемно израстване на костната система. Подарете на детето си здраве, сила и жизненост. Поръчайте Kids Protect от Grevia BG още днес и изберете сигурност за вашето дете и спокойствие за вас.